че не може в 3 предишни плана да бъде отразен, кадастралните планове да бъде отразен парцела с къщата, построената къща, да се прави 4-ти план и да не бъде потърсен собственика на този имот. Не е потърсен, те са били длъжни да го направят това и да уточнят дали е общинска или частна собственост. А вие имате ли някакъв документ, с който можете да докажете, че този имот наистина е наследство от вашия баща? Ето го договор за покупка-продажба на имота през 1939 година, в който имот баща ми купува парцела с къщата и 3 други имота ниви от Рада Иванова Шанина. Ето. От тук. През коя година е направен договор за покупка-продажба? Договор е направен през, ако се ножа, 23 февруари 1939 година. И като квадратура? Като квадратура е описано, че ето какво е записано. Къща, намираща се в село Баня Разложко, с застроена и незастроен имот, всичко 260 квадратни метра в долната махала, при съседи Тодор Катошев и Иван Драговчев и път. А кога е разрушена къщата ви там? Къщата е разрушена 52 или 53 година. Ние сме я разрушили и от нея съм направил сайван. Баща ми направил сайван в новата ни къща, където е. А вие в момента живеете къде? Постоянно жителство в София, временно настояще, сега в Баня. Ще отидете ли пред съда, за да си докажете имота, защото разбрахте, че от председателя доктор Мария Копанарова, председателя на ОБС, че ще трябва да си докажете собствеността по съдебен път, иначе той пак ви отива за продажба. Във всички случаи ще подам искова молба в съда за придобиване на тези 260 квадратни метра площ, която ми се полага. Що се отнася до горницата, до 580 квадрата, общината, според мен, ако иска, може да си го кадастрира и пак да си го продава, да си го обяви за продава. Но да ми върне имота искам. Би трябвало да ме поканат да купа това, което се прибавя към имота. Като със собственик на общината. Като собственик на общината, първо мен, а не да го предлагат на други, а мене да не ме и уведомяват, че съм собственик.